Берой победи Литък с 2-0 в матч от 14-ти кръг на А-група. Елиаш 29-та и 69-та минути бе точен за беройци в срещата. Матчът се отличи с добри атаки и пред двете врати, но зелените бяха по-активни и заслужено спечелиха трите точки. Преди този двубой Берой вземаше 6-та позиция с 21 точки, с една по-малко от Литък, с който имаше 22. Зелените загубиха последните две гостувания, Ловчанли пък победиха Локомотив София. Контузеният му пук остана извън групата, вместо него на върха на атаката започна Станислав Костов. Илия Мунин започна като десен бек, а в защита бяха още капитанът Иво Иванов, Лари Завилов и Веско Пенев. Опорни полузащитници бяха Георги Костадинов и Авасан Дие. Венци Христов и Леш Салинка как бяха зад Костов. Във втората минута Киркак центрира от фаул, топката попадна в Иво Иванов, който стреля, но кълбото и кошира в играч на гостите и излезе в ъгъл удар. В 8-та минута топката премина през Армандова и уши Руумър Джордан и Данил Асприлер, който намери Страхил Попов на десния фланг. Бекът центрира в наказателното поле, където Румен устреля, но кълбото и кошира в кръка на Брънчев и среща на прешната града, излизайки в ъгъл удар. 4 минути по-късно Венци Христов изведе Салим Киркар сам срещу стража на гостите, който стреля. Топката обаче бе избита в ъгъл удар от Баривиера. Елиаш изведе Ласан Дие на стрелкова позиция в 15-та минута, но след удара на последния топката премина над вратата. В 21-та минута Киркар получи топката в наказателното поле след многоходова акция и центрира опасно, но бранител на гостите изчисти ъгъл удар. Зелените поведоха в резултата в 28-та минута, когато след многоходова акция за Берое Салим Киркар центрира отляво. Елиаш стреля с глава и прати топката в мрежата за 1-0 в полза на Берое. Ето още веднъж попадението, с което Берое поведе в срещата. В 37-та минута Веско Пенев намери Венц Христов на левия фланг. Нападателят премина през бранител и върна топката от тази линията към Станислав Костов. Защитник на гостите обаче изпревари играча в зелено. След почивката в 47-та минута Данил Асприлер напредна от дясно и центъра в наказателното поле, но защитата изби. Минута след това Венц Христов пробва да изведе Станислав Костов в наказателното поле, но Винисиус излезе добре и посрещна нападателя в зелено. Берой се организира отлична атака в 53-та минута. При нея първо Киркар центрира отляво в наказателното поле, където след рикошет топката попадна в Елиаш. Той овладя, автора на първия гол стреля от дъгата пред наказателното поле към долния десен ъгъл на вратата. Винисиус избил, но нямаше играч на Берой, който да направи добавка отблизо. Киркар отново центрира, но вратарят улови. В 61-та минута Ваюши подаде пред наказателното поле за Данил Асприлер, който стреля по земя, но Макенджиев нямаше проблем да лови. Вторият гол за Берой дойде в 69-та минута. Беройци се развиха атака по левия фланг и Елиаш бе фаулиран.
Топката бе центрирана от Веско Пенев в наказателното поле, където Аласанди е спрян на гърди за Елиаш, който насочи отблизо топката в мрежата за 2-0 в полза на Берое. Още веднъж второто попадение на Елиаш за 2-0. В 75-та минута след дълъг пас по диагонала към Венци Христов в дясно, той пусна пас успорене на голнията пред наказателното поле между Елиаш и Костов. Елиаш прегра добре, защитата на Костов бе набрал прекалено голяма скорост и не успя да засече. 4 минути след това топката бе центрирана за Аласан, който свали с глава към точката за дуспа за Елиаш. Бразилецът продължи наляво към Киркар, който пробва шут от воле в наказателното поле, но топката попадна в ръцете на Баги Виера. В 86-та минута при борба за висока топка Макенджиев изпусна кълбото в наказателното поле, Иво Иванов обаче успя да изчисти преди Джордан да насочи към упразнената врата. Това бе всичко и Берое победи с 2-0 Литекс.